Свети Илия търкаля своите бурата, казва баба, докато небето трещи, а отсреща света гора и люлякува, и зелена изчезва под изплетените от вода въжета. Ян тръдими под дъжда. Изтървани от баба, аз и ти тичаме боси по площада, от Варуша се спускат не улички, а подскачащи по стъпалцата реки. Ти и аз оглеждаме над главите си на облаците, а голите пети на Свети Илия. Жилките им са като непадалите от пороя листа. Той крачи над главите ни, аз и ти. Аз имам луничка на петата. Всяко дете има някъде кафява точица, за да си го познават неговата майка и неговия татко. Няма да джапам във водата с теб, за да могат до вечера да си ме разпознаят. Водата ще я измие, водата ще я изтрие. Няма да те оставя сам. Аз съм смел, ще дойда с теб, ще ме изтрие. Ти си моят приятел, ще дойда с теб. Нали вече имаш рана на палец? Свети Илия горе в небето ми търкаля сърцето.